Казвам се Стефан Асенов, на 31 години съм, родом от град Омуртаг, но израснах в Търговище. В Търговище учих до 7-ми клас в основно училище Христо Ботев. След това се преместих в Правец, където учих в професионалната гимназия по компютърни технологии и системи и след това заминах за Англия да следвам висшето образование. Учих в университет Ковентри, автомобилно инженерство. Обучението в чужбина ми беше полезно на първо място за развитието на уменията за работа в екип. Това беше едно от първите неща, на които ни научиха. Още от първия ден ни казаха, разделете се на случайен екип от 4 човека и направете дадена задача. Академичните знания със сигурност бяха полезни, но в университетите в Англия трудно може да се използва абсолютно всичко, което човек учи в тях. Да кажем, както е в моя случай, до голяма степен ни учиха как да бъдем инженери във Формула 1, с доста тежки специалности. Но в същото време имаше голяма част от базовите знания, които в крайна сметка всички би трябвало да изучават, които успях да използвам и след това в самата индустрия. След като завърших, стажа, който вече бях практикувал, ми помогна много, за да успея да си намеря работа, която беше точно по специалността. Работих там общо 4 години. Когато пристигнах в Англия, 4 години бяхме вече в Европейския съюз и до голяма степен хората мислеха, че ние отиваме в Англия само и само за да, както казвате, да им крадем работата. И явно имало доста такива случаи, като може би за това ми беше доста трудно да опиша или да представя. Но все пак съм представител на България, да им покажа другия спектър на хората. На първо място това, което ми направи впечатление е, че хората в Англия специално, не мога да кажа в другите европейски държави дали е по същия начин, но хората в Англия изслушват хората, с които си комуникират. И рядко ми се случваше на мен лично да изпадна в такава позиция, в която ми се налага да убеждавам някого в моето си мнение или когато просто водим някаква дискусия, се случваше често да бъде градивен разговор, а не някакъв спор. Докато, може би тук, обичаме да си спорим. Инженерният център, в който аз работих, беше на един час път в посока. Така че 2 часа на ден заминаваха само в пътуване. И след това, когато се прибере човек, изморен от трафик, от какво ли още не, от ежедневието, нали, на работа. И доста рядко се случваше през седмицата да успеем заедно с приятели да се съберем и да направим нещо интересно. Така че работа, пътуване вкъщи, от време на време тренировки и така. 2018 година, лятото, се бях прибрал тук, може би за една седмица почивка. Център вече беше ремонтиран и спомена от миналото, нали, от предния строй вече го нямаше, което ми направи добро впечатление. За съжаление обаче в хората виждах едно изтощение, което преди чак толкова не се забелязваше. И до този момент, всеки път, когато си бях в България, не съм усещал готовност да се прибера в България. За дългосрочно. Докато в този случай, тази ваканция, която си я бях направил, почна отвътре да ме чувърка едно такова чувство. Може би вече съм готов. Може би вече е станало време. И помислих няколко месеца след това какво да направя. Подарах си предизвестието и няколко месеца след това, почти на края на годината, се прибрах. Тъй като вече бях минал минималния праг от 5 години, за да си изкарам гражданство в Англия. Аз предпочетах да не си оставам вратичката отворена,
а я затворих и се прибрах, като знаех, нали, че след като вече Брексит беше в сила, ще ми бъде много по-трудно да се върна в Англия. От тази гледна точка съм по-крайен и предпочетах да изгоря всички мостове, които дават възможности да се върна на обратно. В един момент съм получавал доста добра заплата в Англия, обаче на края на месеца действителността не е такава. Като включим данъци, разходи за горива, разходи за автомобил, разходи за... Ще ви дам пример. Местният данък на мен лично в Ковентри ми беше 150 паунда на месец. Местният данък тук в Търговище колко е? Много по-малко и то на година. Така че да си служител в Англия, а не да, примерно ако си собственик на бизнес, може би са по друг начин нещата, но ако си служител, данъчната система те кара да си мислиш, че в действителност не си доста толкова добре заплатен. И в същото време, като знам, че ежедневието ми и личния ми живот не беше на такова ниво, което бих искал да бъде, беше много по-лесно да предприема тази стъпка. Ако помислим върху пирамидата на Масло за удовлетворението на човек от живота, на първо място трябва да имаме базовите нужди – вода, храна, въздух и така нататък. На второ място вече е някаква финансова сигурност, която естествено в Англия имах. Но за да премина на следващото стъпало, което е връзки, било то с семейство, било то с приятели или с половинка, там според мен беше много по-трудно да се постигне това нещо. И предпочетах да приема риска от по-ниското заплащане, което всъщност не беше чак толкова голяма разлика, да се върна тук, но пък да имам личния живот, който предпочитам. Обичам спокойствието. Обичам да пътувам, но не и по този начин ежедневно. В същото време тук са ми роднините, семейството. Чужбина много рядко може да се нарече дом. Където и в която и държава да си. Откакто съм се прибрал тук в България, си мисля различни начини за започване на бизнес. Сигурно са минали стотици различни идеи, като това, което правя в момента, собствен бизнес, свързан с специалността, с автомобилното инженерство, препрограмирам автомобилни компютри и общо взето се опитвам да оптимизирам работата на двигателите. Искам да измисля възможност, такова приспособление, което да намали разхода на гориво на тежкотоварните автомобили чрез аеродинамика. В момента е в стадии чертежи. Чертежи и симулации. Може да се симулира чрез различни програми, да се симулира дали ще бъде ефективно това нещо, което го измислям. В Англия бяхме си направили една такава групичка с приятели, която обсъждахме доста често политическата обстановка. Обаче, в действителност, какво правихме ние? Примерно, ще напишем някой пост във Фейсбук, ще ядосаме за нещо, което са гласували в Народното събрание, или в същото време някой ще ни сподели нещо, което се е случило на местно ниво във всеки един град. Обаче, действително, не правим нищо. Не извършваме нищо. А когато, откакто вече съм се прибрал в България и същите неща се случват, аз поне имам гласа и възможностите да направя нещо по въпроса. Дали ще се съберем с приятели да изчистим някоя горичка или да засадим някое друго дръвче. Това са малките неща, които може всеки един от нас да прави. Гледахме едно социологическо проучване. Голяма част от хората казват, че България не се развива добре. Обаче, когато въпросът е зададен лично към тях, мнозинството казват, да, се развивам доста добре. Което е малко парадокс. Нали, при положение, че не си доволен от държавата, как така си доволен от собствения си живот. Така че по-отделно, нали, като гледаме индивидуално на всеки един от нас, ние сме доста, не бих казал доста доволни, естествено винаги има възможност за развитие, но не мисля, че е чак толкова зле положението при нас. И в същото време, колкото повече време един човек отделя внимание върху тези неща, толкова
повече се ограничава възможността да мисля креативно. Търговище, самия град, може да се развие повече или с по-бързи темпове, отколкото, примерно, София, Варна или Пловдив, защото те вече са сравнително развити градове. Докато Търговище, като малко градче, малък областен град, потенциала за самото негово развитие, мисля, че е доста по-голям. Най-големият потенциал за развитие за Търговище би било да привлечем повече инвеститори тук, за да видим и западния менталитет. Като казвам западния, естествено, може и да се обърнем и на изток. В Япония има много практики, които се използват на запад, които са, дали било то за улеснение на производство, на каквито и да било други процеси. Така че мисля, че това би ни било доста полезно в нашия град. Как се вижда след 10 години? С голямо семейство, по възможност наистина голямо. Да съм осъществил идеите си, за които ви разказах по-рано. И евентуално, ако ръководя и голям екип, да съм работодател на доста хора, за да са и те доволни, ще бъде чудесно. Естествено, в България.